У нас заработи първата по рода си интернет борса за търговия на земеделски земи. Как действа тя и кой може да участва в аукционите, ще научим от управителя на борсата Антон Андонов. Здравейте и добре дошли! Добър ден! Първо, как се зароди идеята и трудно ли я реализирахте? И защо точно сега пък стартира борсата? Идеята се роди през 2011 година в резултат на дългогодишния опит моя личен и на екипа, с който работя в областта на сделки с недвижими имоти, по-конкретно в областта на сделки с земеделска земя, както и опита ни на финансовите пазари, на фондовия пазар в България и на валутния международен пазар. Това беше един изключително сложен за реализация проект, отнене повече от година и усилията на 3 или 4 големи екипа от водещи фирми в България. Всъщност тя работи на принципа на фондовите борси. Има 4 аукциона, 4 типа аукциона, така ли? Да. Принципите, които са заложени, освен прозрачност и равен достъп до информацията на всички участници, това са и борсовите принципи за ценови приоритет и времеви приоритет. Като борса, като Нива.бг е организирана в общо взето два типа търговия. При единия тип се търгуват единични имоти или такива, които са блокови, които се продават всичко или нищо. Това английския и холандския тип ли? Отделен сегмент е търговията на принципа на търговете на аукционите. Там са представени 4 типа аукциони. Английски, холандски, закрит и закрит аукцион с победител на втората най-добра цена. А иначе другите два типа, за които започнахте коментар? Другите два типа са единичните поръчки. Това са случаите, когато един посредник иска да продаде един имот, пуска поръчка и ако друг посредник, който представлява купувач, се интересува от този имот, може да го закупи директно. Всъщност участие в търговете могат да вземат посредници, които са регистрирани и които имат електронен подпис, така ли? Точно така. Те не са малко. В България има може би над 500 посредника, които са специализирани в сделки с земеделски земи, а иначе посредниците за недвижими имоти в България са над няколко хиляди. Имаше информации, че те ще бъдат оценявани? Да, системата автоматично им изчислява рейтинг, който е в резултат от сключените сделки. От една страна сделки за продажба на земя, от друга страна сделки за отдаване под аренда. Това е много интересно и много полезно, вероятно. Да, това е основният начин да дадем възможност на крайните клиенти, собственици на земя или арендодатели или купувачи да преценят на кой посредник да възложат да свърши услугата. Сделка, съвсем обективна информация. Добре, целта, разбира се, е постигане на по-добра цена. Какви са комисионните? Комисионните, които порталът ще събира от посредници, са пренебрежимо малки. Те са от порядъка на 0,1-0,05% от стойността на сделката, което е достатъчно малко, за да е прак и да спре активността в портала. А комисионните на самите посредници уредени ли са? Те са предмет на договаряне между клиентите и самите посредници. Ние не можем да влияем на този процес. В нашия закон няма специален регламент за провеждането на подобен род аукциони. Как е уреден той? Как е уреден регламент? Въобще юридически по какъв начин са решени нещата? Юридически нещата, за съжаление, не могат да бъдат уредени до край. Според нашето българско законодателство, собствеността на всеки недвижим имот се прехвърля по нотариален ред и прехвърлянето на собствеността става в агенция по вписванията. При нас се постига съгласие между страните за сделка, което е обвързващо за тях. А при аукционите също така има и депозит за участие, който дава участваща страна, която иска да купи или да наеме, който ангажира действията на победителя с това да доведе до край сделката. В какъв размер е този депозит? Размерът на депозита се определя от всеки посредник, който инициира аукциона.
Той може да бъде от 1 до 10%, може да бъде и конкретна сума. Ще има и индекси. Те ще бъдат за цените по региони също, така? Точно така, да. Но стартирането на индексите ще стане на един по-късен етап, тъй като към момента ние очакваме да започнат да се случват сделките. Необходимо е да мине известен период от време, тъй като най-важното за един индекс е той да отразява правилно моментното състояние и тенденциите на даден пазар, за което е нужна достатъчно информация. Ние сме се подготвили с алгоритмите и в момента, в който преценим, че имаме достатъчно данни, ще стартираме индекси за цени продава по области, по райони, също така и за цяла България. А от друга страна същите индекси ще бъдат изготвени за рентните нива. Кога очаквате да се случи това? Какви са прогнозите ви? Предполагам, че след около половин година ние сме в състояние да извадим индексите пред публиката. И какъв ще е ефекта за пазара? Нашите очаквания са след първоначалния етап, който предполагам ще покаже някакви диспропорции, дисбаланси или прекалено високи, или прекалено ниски офертни цени или цени на сделки. Нещата се нормализират, след което ние да станем един полезен инструмент и алтернативен канал за сключване на сделки на този твърде ликвиден пазар. И информацията, която ние даваме, да помага на участниците на този пазар и на собствениците, които са милиони. Почти всеки българин има земя или е имал. И тази информация да помогне за правилните решения. По принцип пазар е изключително ликвиден. Годишно в България се търгуват между 1 милион и 1,5 милиона декара земя, а почти пълния обем от обработваемата земя, която е около 35 милиона, всяка година или през 4 години или по-голям период се отдава под аренда или наем. И този процес засяга много хора, милиони хора в България. Разбира се, това е единствения пазар с толкова голям ръст в последните години, годините на задълбочена криза. Каква е информацията, която вие получавате до този момент? Отзвуците, какви са имали интерес? Има интерес, за сега е предимно медиен, но нашата основна работа... Работите официално от вчера, така че те предстои да се запознаят с нашата работа дейността ви. От една страна ние да направим проекта да носи преки ползи на участниците и на хората, които са свързани по някакъв начин с сделките с земя и с земеделието. От друга страна ние активно ще се опитаме да работим с посредниците, като ги улесним да вземат участие в портала, който медиите нарекоха борси, но това е един портал съставен от две части. Едната част е уебсайт, където всеки може да види какви са офертните цени, какви са цените на сключените сделки за аренди и за продажби. А съществената част, това е един специализиран софтуер, който ние наричаме електронна платформа за търговия, където всъщност достъпват само посредниците, които ние сме допуснали от търговия и правят сделки помежду си. Подобни платформи вероятно функционират и в други страни. Откъде взехте ноу-хауто ви? Може да звучи леко нескромно, но този проект няма аналог в Европа, нито в света, или поне преди година, когато назря идеята и ние направихме проучване, нямаше такъв проект. Ние сме уникални не само за България, и за света и надявам се проекта да бъде успешен, в което убедено вярвам и да други страни и други предприемачи да копират нас. Това точно ще да ви попитам. Възнамерявате ли да разширите този проект, дори може би да инвестирате в това, да го развиете в други страни или пък да продадете платформата, която вие за нашите условия сте разработили? Твърде рано да разсъждаваме в тази посока. Нашата основна цел е проекта да вземе своето място, което ние сме му определили и предвидели. Методът е иновативен. Основната трудност е от една страна процеса на сделки, който законово е уреден по начин, по който ни дава възможност ние да довършим сделките при нас, т.е. да направим смяна на собствеността и да направим сетълмент на парите, както е при фондовите борси и на валутните пазари. Това от една страна. От друга страна
технологията, която да позволи секундното обновяване на тази система, което ние сме постигнали. Тя пък от своя страна води след себе си редица специфични изисквания. И третия проблем, в който ние в момента сме концентрирани, е да помогнем на посредниците да научат правилата за търговия, защото тази търговия е доста специфична и трябва да се случва по строги правила, които ние сме разработили. Посредниците трябва да се запознаят добре с тях и да ги спазват, за да са успешни и да има смисъл от тяхното участие. Приятно, обаче скоро всички тези, поне част всъщност от тези проблеми ще бъдат изгладени. Разбира се, за нормативните регулации няма как да говорим, не зависят и от вас толкова. Тези неща, въпреки че вероятно ще повдигнете въпроса, ще потърсите диалог и с съответните институции. Нека да поговорим повече сега за тенденциите в пазара. 2012 отново беше отбелязан ръст. Какъв беше точно той? Кое беше характерното миналата година? И разбира се, след това ще поговорим и за това какво се очаква през настоящата 2013 година. Но първо за 2012. Да. През 2012 продължи поскъпването на земеделската земя поради няколко фактора. На първо място, земеделската земя се оказа за границите на България почти единственият актив, който дава доход, който би привлекал инвеститори. Доходите от ренти растат, което качва и цената на земята. Доходите пък от ренти растат, защото от една страна европейските субсидии нарастват по предварително зададен план и стъпка, от друга страна конкуренцията между ползвателите, ние ги наричаме арендатори, също така се изостря. И от трета страна нашето земеделие става по-модерно, по-производително. Фактически приключиха почти цикли от 5-10 години, в които нашите земеделци инвестираха в нови машини, в нови технологии. Това дава резултат. С пари от Европа също така. Знаем, че ще е доста сериозни средства. Съчетано с няколко поредни добри години от към реколти, от към международни цени. Това даде възможност на нашите земеделци, на хората, които изкарват нашия хляб, да обновят, да модернизират своя бизнес, да го оптимизират и да постигат по-добри резултати. Поради съчетанието на всички тези фактори, ли казвате вие, че не може да се говори за ценови балон на пазара на земеделски земи? Така е. Аз и друг път съм имал възможност да споделям, че основните участници на този пазар са от една страна специализирани инвеститори, големи дружества, които са или регистрирани на фондовата борса, или са с частни капитали, които управляват професионално своите вложения. От друга страна, това са нашите арендатори, нашите земеделци. И едните, и другите си правят добре сметката, те оценяват правилно риска и те не биха позволили цената на земята, например, да се балонизира, което е характерно за друг тип пазари, където еуфорията на участниците, примерно фондови борси или другия сегмент на пазара на недвижими имоти, където масово хората участват непрофесионални, които не взимат професионални решения, те водят до балонизация на даден пазар. И спекулативни сделки по-скоро извършват. Господин Борислав Петков, председател на Ресорната асоциация на собствениците на земеделски земи, сме говорили, че имало такъв етап и на нашия пазар, може би преди кризата, но сега действително той вече се е изчистил от този род практики. Какви нива достигнаха цените през 2012 година средно? През 2012 година цените нараснаха с между 5 и 15%. Трудно ме е в някои изречения да се опитам да дам точни цифри. Това зависи от региона, разбира се. От района, даже не толкова е само от района, зависи от конкретните почви, от местностите дори в дадено землище. Също така цените зависят от това доколко има интерес към покупката на земя в дадено землище, колко арендатори обработват и какви са намеренията пък и на големите инвеститори. Примерно в Добрич цените със сигурност в района на Добрич прехвърлиха 1000 лева. В районите, които са близо до морето, те достигнаха нива от 1200-1300 лева. В Северна България цените на дребно стигнаха
на места 500 лева, на места прехвърлиха 800 лева. Има райони, където цените са и по-ниски, към 300 до 500-600 лева. Може ли да каже, че е достигнат тавана и въобще каква е прогнозата ви за 2013 година? Надявам се с така успешния старт на Нива БГ и във времето ние да имаме точни данни за цените, които да обективно да отразяват действителността. За сега, от моите наблюдения на този пазар, аз считам, че още не сме стигнали пика на цените и ние нямаме ситуация, в която цените стръмно се качват. Те се качват според търсенето, което в момента преобладава над предлагането. Какъв ще бъде ръста по ваша преценка в края на тази година? Пак в същите граници като миналата година. Очаквам така между 5 и 15% на места. В отделни землища може да има и по-голям ръст, заради конкуренция между двама или трима арендатори, които са решили да купуват конкретно в това землище, но като цяло за страната очаквам умерен ръст на цената, съобразен с покачването на рентите. Много ви благодаря за този разговор. Успех на проекта, който стартирахте. Благодаря и аз. Антон Андонов с информация за иновативните методи за търговия с земеделска земя.